Сега ще снимам с един мой приятел Дени на Stumble Guys. Абонирайте се за неговия канал Дени Рекс. В TikTok, защото в YouTube вече не качвам. В TikTok. Сега чакам 200 години да ми се заради. Хора, вие някога играли ли сте на Stumble Guys? Пишете в коментарите на Каричкаричето. Това колко часа ще се зарежда? А теб вече заради ли ти? Да, сега тук си гледам в тази самина. 24, 25. А до тогава ще видя какво правя. Слушайте Дени там какво ви говори за малко. И хора, ако играете Stumble Guys, пишете в коментарите от колко време я играете. И да. Даже ако искате, може някой път да играем заедно с вас в Карипче. Само ако Каричко в коментарите, може там да си напишете името, да ви направим с приятели, за да може да играем заедно на Карип. И да. Също интересно, не знам как се гифтват скинове, ако има как. Аз май от някъде го помня, ама забравих. Ако намеря откъде, или Кариш намери откъде, на 50 лайка ще си гифне най-рядкия скин на някой от вас. Да. Между другото, аз имам Мистер Бист, толкова самолчи. На мен това ми е най-редкия скин, така че и вие му пишете в коментарите вашия най-рядък. А сега, докато дойде, ще ви помогна, ще си направя една рекламичка. Абонирайте се в TikTok за канала Дени Рекс, защото там качвам карипчета почти всеки ден и са доста интересно съдържанието. И не е само за деца, не е и за големи, за всякаква възраст. И да. Хайде, мамо. Излизаме. Няма не мога. Отиваме до празник, хайде. Тръгвай. Какво ти иска, бе, давай. Кристияна трябва да си навънка излиза веднага. Излизай. Айде, тръгвай. Заради меня сетне. На мен още ми е това якото, където съм извънземно. Да. Да знаеш, че на 50 лайка на твоето карипче ще трябва да си дадеш най-редкия скин.
То аз па много имам скинове. Еми, до тогава ще забереш. Това е твоя giveaway в канала. Чакай да си направим Криската. Как се казваш? Не помня. Добре, дай да ти запиша името. Там беше Кинов и накрая с Ви завършваше. Чакай малко. Normal Team. Ще си сменям името на Криската 77, ако ми позволи. Добре. И не ми даде. Това не ви си спомняш как се правеше? Парти. Да, влизаш Normal Game. Да. Крентик. Парти. Инвайтнахте. Дени, приеми инвайтването. Да, сега се джойвам. Давай, цъкни старт, за да почнем. Гледайте ме хора, аз съм един зелен. На едно зелено извънземно. Хора, вие харесвате ли Stumble Guys? Сега още не се падне. Кой е любимия мап, също ако искате пишете? Това аз най-много мразя. И може също да напишете според вас, кой по-добре се справи. Аз съм това, дето е зайк и има зелени. Ти си зайчо. Зайк, да, пред тебе съм. Тук много го мразя, защото само се разгарят някакви топки от нищото. Не. Минах го. И паднах. Аз минах като цял нивото. Как? Професионалист. Аз най-много мразя хора. Как там падам? Ще трябва да ме спектейтваш. Много мразя това чудо. Между другото, хора, ние с Крис смятаме да правим клипчета също на Roblox и на Stumble Guys. Да. Дени, това май е твоя гаден мап. И евентуално, ако Крис иска, на Among Us. Сега те гледам. Ето, гледайте професионалиста. Крис, айде чакаме те. Току-що почнах клипа. Но... Не, ми превара! Така, оттази ходи. Хайде бе, Крис. Трябва да излезеш навънка, трябва да се Не. моля те. Добре, ще излеземе. Ама айде! Добре, той прескача лавата. Като в Roblox на 99 Nights in the Forest. Вие колко ни сте на 99 нощи в гората и ако искате, мога да направим клипче с Крис. Аз съм прел там с още поне 500 хора. Не искам тос. С Крис правим клипче. Дени, аз се загубих. Ето. Бе. И сега ще трябва да спектейтва. Кой ще спектейтвам? Капибара. Защо няма да стигна капибара? И айде капибарата от сега. Ето аз тук си така и се сипта.
късния танцев игра. Oh, no. Един от любимите ми мапове. Много мразя тя, които имат такива, са си платили за да бутат. Виж ли как се бутат там? Не! Ако виж... Не! О, не, то бута, то знае как се бута. Гледаме го. Не е паднал. Ливкаме и нова игра. Да. I don't wanna best play again. Да, аз ще цъкна правила. Хора, напишете долу под коментарите дали вече сте играли на апдейта с козата. В 99 нощи. Да. Защото друга коза няма. Има доста игри с кози. Седих се за една, където ми е играл преди. Аз се сетих за Роналдо да гол. На беста. Тя са мотани топки. Виждам Дени, там е той. Защото чук сам мен се сеща да ме удра. Благодаря. До другото, знаеш ли, че един от любимите ми ютубъри е нещо? Да, напишете отдолу под коментарите кой ви е любимия ютубър. Пак ли е? Два смотаните мапове. Не пълен. Добре, то се е видял, че аз ще бъда там. Ето, поне ми е хубав мап. Обичам го тоя. И аз много да обичам този мап много. Защото може да се мятаме. Спектейтваме Дени. Тя проси... Тя са хакери. О, не. Окей, мина го. Папагала оцеля. Кавис? Да. Аз ще се рея специално за кавичето ти ще направя колонка. Пак ли това? Това ще бъде посредната игра или без посредната, защото аз малко не се играя на Roblox. Welcome към Festival, you need to say. Festival, you need to say. Бумбая, ти. Това става зад мене! Бързо я изпреварвай. Кой ще настига? Тя не става с който си има работа. Не! Тя ще го видя само по-краткия път. Ама тя се шва. Не! Тя използва някакъв хак! Да, аз мога да спечеля с хакове. Само един може да спечели. Кой е той? Нема съм аз. Айде, да, вече спечели. Да, виж къде. Ей, да те удара чуквете. Не, la полиция! Още една игра. Гледата. Горгонячка. Да. Крис, още една игра.
Не знам. Докато не... Предлагам ти още една игра и да спиваме вече с кърипчето. Добре. Ай, така. Бла, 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 run to me, come Беста faster, роден бе. to say, faster, to say. Айде! Колко победи имате в Stumble Guys? Защото аз имам 8 победи. Айде паднем с... Това май съм го минавал. Май съм го минавал е това. И аз, то много беше това мап. Ти защо си отпред, аз съм отзад? Не честно. Май този път поне играта ми е дала някакъв шанс. Не, that is not good. Без смотаните чукове. Там ще отида. Айде, аз ще ги мина. Easy peasy. Айде, аз го мина. Дай минаме, поне го мина бе, игро. Не, точно накрая! Run to me, come faster, you need to say. Ма да бе! Това само ме удра! Басмотаната игра! Кажи се, ако искаш, може да даем на Among Us. Крис, хайде излизаме. Тук ще мина! И само това ме удра! Добре, айде чакаме. Моля ти се, тръгваме. Ще ходим до Перник. Моля те, искам да си с нас. Какво ще правим до Перник? Ще разгледаме един музей. Тук няма ли го? И как же го има като е в Перник? Един музей, Защо съм се пада това любимия на мене и аз се съм умрял? Един музей, една крепост. Айде, че докато дойдеше затворът. Айде, кажи че. И това беше край, приятели. Довиждане.